Сега спирам въздуха, затварям и клапата. Затварям и клапата и това ще кара много време. Въздух влиза само от тук, за да не цапа от прозореца. С пожелание за хубав ден. Топлоцентърна къща и една огромна акумулираща печка, огромна, която ще дава въздух 10 часа след като угасне. Речният гранит държи доста повече топлина от огнеупорните тухли и за да е по-бюджетно, тук го проектирах така, че да е на принципа на сауна печките. Отворите за въздух, нагоре ще ходи на самотек. Сега тук вече оставяме въздух за тази стая. Оборотен. С пожелания за хубав ден от мен.